Господнето слово, което дойде към Юил, Фатуилевия син. Слушайте това, старци, и отворете ухо всички жители на земята. Ставало ли е такова нещо във вашите дни или в дните на бащите ви? Разкажете това на децата си, и децата ви нека го разкажат на своите деца и техните деца на следващо поколение. Каквото остави гасеницата, изяде го скакалецът, и каквото остави скакалецът, изяде го червият, и каквото остави червият, изяде го бръмбърът. Изтрезнейте, пияници, и плачете, и ридайте всички винопийци за новото вино, защото бе отнето от устата ви. Понеже на земята ми излезе народ, силен и безброй, чието зъби са лъвски, и който има кътни зъби като лъвица, опустоши лозата ми и сломи смокините ми, обели я съвсем и я хвърли, пръчките й се обелиха. Плачи като сгодена девица, опасана с вретище за мъжа на младостта си. Хлебният принос и възлиянието престанаха от дома Господен, и свещениците, служителите Господни жалеят. Запустя полето, жалее земята, защото се загуби житото, изсъхна младото вино, дървеното масло е слабо. Посрамете се, земеделци, и ридайте, лозари, за пшеницата и за ечемика, защото жътвата на нивата се изгуби. Лозата изсъхна и смокинята повехна, нарът, палмата и ябълката, дори всички полски дървета изсъхнаха, и радостта изчезна сред човешките синове. Опашете се с вретище и плачете, свещеници, ридайте, служители на олтара, елате, нощувайте във вретище, служители на моя Бог, защото хлебният принос и възлиянието са удържани от дома на вашия Бог. Осветете пост, свикайте тържествено събрание, съберете старейшините и всички жители на страната в дома на Господа нашия Бог и извикайте към Господа. Жалко за онзи ден, защото денят Господен наближи и ще дойде като гибел от Всесилния. Не се ли отне храната пред очите ни, веселието и радостта от дома на нашия Бог? Семената изсъхнаха под буците си, житниците запустяха, хранилищата се съсипаха, защото житото изсъхна. Как пъшка добитъкът, скитат се стадата говеда, защото нямат пазбище. Да, изгниха стадата овце. Господи, към Теб викам, защото огънят изгори пазбищата на целината и пламъкът изгори всичките полски дървета. Даже и полските животни, задъхвайки се, поглеждат към Теб, защото водните потоци пресъхнаха и огън изгори пазбищата на целината. Затръбете в Сион и надайте тревога на святия ми хълм. Нека се разтреперят всички жители на страната, защото иде денят Господен, защото е близо. Ден тъмен и мъглив, ден облачен и мрачен, бързащ като зората, която се разпростира върху планините. Идва народ многоброен и силен, подобен на който не е имало от века, нито след него ще има до годините на много поколения. Огън изгаря пред тях и пламък опустошава след тях. Земята пред тях е като едемската градина, а зад тях е гола пустиня. Да, нищо не се е отървало от тях. Видът им е като вид на коне и тичат като конници, като тропот от колесници се разнася, като скачат по върховете на хълмовете, като пръщене от огнен пламък, който поглъща тръстика, като шум на силен народ, опълчен на бой. Пред тях племената се измъчват, всички лица побледняват. Те тичат като юнаци, като военни мъже се качват на стената и маршируват всеки в пътя си, без да развалят редовете си. Не се тласкат един друг, маршируват всеки в своя път и даже като падат около оръжията, не спират вървежа си. Спускат се върху града, тичат по стената, качват се по къщите, влизат през прозорците като крадци. Земята се тресе пред тях, небето трепери, слънцето и луната потъмняват, и звездите оттеглят светенето си. И Господ издава гласа си пред тази войска, защото станът му е много голям, защото е силен онзи, който изпълнява словото си, защото денят Господен е велик и твърде страшен, и кой може да го изтърпи? Но казва Господ, даже и сега, обърнете се към мен с цялото си сърце, с пост, плач и ридание,
и разкъсайте сърцето си, а не дрехите си, и се обърнете към Господа, вашия Бог, защото е милостив и щедър, дълго търпелив и много милостив, и се разкаива за злото. Кой знае дали той няма да се върне и да се разкае, да остави благословение след себе си, колкото за хлебен принос и възлияние на Господа вашия Бог. Затръбете в Сион, осветете пост, свикайте тържествено събрание, съберете народа, осветете събранието, свикайте старейшините, съберете младенците и кърмачетата, нека излезе младоженицът от спалнята си и невястата от стаята си, нека плачат свещениците, служителите Господни, между предверието на храма и олтара, и нека кажат: пощади Господи народа си и не предавай наследството си на позор, за да ги владеят народите. Защо да кажат между племената: къде е техният Бог? Тогава Господ поревнува за земята си и се смили над народа си. И Господ отговори на народа си: ето, аз ще ви пратя житото, виното и маслото, и ще се наситите от тях, и няма вече да ви направя за позор между народите, а ще отдалеча от вас северната язва и ще я оттласна в безводна и пуста земя, с предната й страна към източното море, а задната й страна към западното море. И воня ще излезе от нея, и смрад ще се издигне от нея, защото е извършила надути работи. Не бой се, земьо, радвай се и се весели, защото Господ извърши велики дела. Не се плашете, полски животни, защото пасищата на целината поникват, защото дървото ражда плода си, смокинята и лозата дават силата си. И така, радвайте се и вие, Сионови деца, и се веселете в Господа вашия Бог, защото ви дава есенен дъжд със справедлива мярка и ви излива дъжд есенен и пролетен в първия месец. Харманите ще се напълнят с жито и линовете ще приливат от вино и масло, и ще ви върна годините, които изпояде скакалецът, червият, бръмбърът и гъсеницата, моята голяма войска, която пратих между вас, и ще ядете изобилно, и ще се наситите, и ще хвалите името на Господа вашия Бог, който е постъпвал чудесно с вас, и народът ми няма никога да се посрами, и ще познаете, че аз съм сред Израел, и че съм Господ вашият Бог, и че няма друг, и народът ми няма никога да се посрами. И след това ще излея духа си на всяка твар, и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, старците ви ще виждат сънища, юношите ви ще виждат видения, също и на слугите и на слугините си ще изливам духа си в онези дни, и ще покажа чудеса на небето и на земята, кръв, огън и стълпове от дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се избави, защото в хълма Сион и в Йерусалим ще има избавени, както каза Господ, и между оцелелите, онези, които Господ ще повика. Защото ето, в онези дни и в онова време, когато върна юдовите и иерусалимските племена, ще събера всички народи и ще ги преведа в Йосафатовата долина, и там ще се съдя с тях, поради народа си и наследството си Израел, когато разпръснаха между народите. Те си разделиха земята ми и хвърлиха жребий за народа ми, даваха момче за блудница и продаваха момиче, за да пият вино. Да, и какво имате с мен вие, Тире, Сидоне и всички филистимски предели? Искате ли да ми отмъстите? А ако ми отмъстите, то аз без да се бавя, бързо ще ви върна отмъщението ви върху главите ви, понеже взехте среброто ми и златото ми и занесохте в капищата си отбраните ми блага, а юдеите и иерусалимците продадохте на гърците, за да ги отдалечите от пределите им. Затова аз ще ги повдигна от мястото, където ги продадохте, и ще върна отмъщението ви на собствената ви глава. Също така ще продам вашите синове и дъщери на юдеите, а те ще ги продадат на савците, на далечен народ, защото Господ изговори това. Прогласете това между народите, пригответе война, повдигнете юнаците, нека се приближат всички военни мъже, нека излизат, изковете палешниците си на мечове и сърповете си на копия. Слабият нека каже: аз съм юнак. Съберете се и елате отвред всички народи и се натрупайте заедно.
Господи, направи да слязат там юнаците ти, нека станат народите и да дойдат в Йосафатовата долина, защото там ще седна да съдя всички околни народи. Пускайте сърпа в жътвата, защото е озряла. Елате, тъпчете, защото линът е пълен, и каците преливат, понеже нечестието им е голямо. Множества в долината, където ще бъде отсъдено за тях, защото близо е денят Господен в долината, където ще се произнесе присъдата. Слънцето и луната ще потъмнеят, и звездите ще оттеглят светенето си, и Господ ще извика от Сион, и ще издигне гласа си от Йерусалим. Небето и земята ще се потресат, но Господ ще бъде прибежище на народа си и крепостта на израелтяните. Така ще познаете, че аз съм Господ вашият Бог, който обитавам в святия си хълм Сион. Тогава Йерусалим ще бъде свят и чужденци няма вече да минават през него. В онзи ден от планините ще капе младо вино и от хълмовете ще тече мляко, и по всички юдейски дерета ще текат води, а от дома Господен ще избликне извор, който ще пои Ситимската долина. Египет ще запустее и Едом ще бъде гола пустиня, поради насилието, извършено спрямо юдеите, защото са пролели невинна кръв в земята им, а Юда ще бъде населен до века и Йерусалим от род в род, и чрез наказание ще изкарам за чиста кръвта, която още не съм изкарал, защото Господ обитава в Сион.